Здравейте хора, аз съм Шпионин и днес ще изтегля томболата. Тук 15... О. Ето 15 абоната. Така. Само да копнем е това. Спиране. Така. Така да заредим коментарите. Да видим. Честито на победителя. Чакайте само да видим дали се е абонирал. Пича. Не. Той не се е абонирал, така че ще има друг победител. Знамето. Знамето БГ. Добре. И да, хора, това беше от клипа. Надявам се да сте го харесали. Ще има още томболи и чао.